В рода няма случайности. Има повторения. Същите чувства, същите сценарии, нови лица, но една и съща тъга. Това не е карма. Това е памет, която не е била чута. Когато болката остане без свидетел, тя се превръща в енергия, която започва да призовава вниманието по един единствен начин, чрез повторение. В едно поколение жена е сломена в любовта. В следващото внучката й преживява същото изоставяне. В друго поколение мъж е мълчал, потиснал себе си. Внукът му не може да говори за чувствата си дори пред себе си. Така събитията се завъртат. Всяко повторение не е наказание, а зов. Виж ме, признай ме, освободи ме. Енергийното поле на рода се стреми към баланс. Но когато балансът е бил нарушен, той се търси дори през болка. И така всяко ново дете несъзнателно влиза в роля. Спасител, мъчител, жертва. Играят се отново същите сцени. Партньори напускат. Деца се раждат в сянката на напрежение. Щастието става трудно за задържане. Но този модел има край. Когато един човек реши да види, че това не е само негова история, а родова честота, той спира да се бори с живота и започва да разбира миналото. Тогава повторението губи смисъл. Не защото е било лошо, а защото вече е било видяно. И болката най-после може да се отпусне, защото вече не трябва да крещи, за да бъде чута. Бях гладна. Не за храна, за топлина, за поглед, който ме вижда, за ръце, в които да се сгъна и да изчезна. Когато той се появи, мислех, че съм намерила дом. Усмивката му, като лек, думите му, като мехлем върху стара рана. А раната беше дълбока. Той казваше, че никой не го е разбирала така, че съм специална, че сме писани. Аз започнах да живея в очите му, в неговото мнение, в неговото настроение. Не усетих кога започнах да се губя. Малко по малко, ден след ден. Забравих как звучи моят глас. Какво обичам? От какво имам нужда? Бях гладна, а той беше гладен. Но не за любов. Беше гладен за мен.